Здравейте, потребители на YouTube! И здравейте, потребители на YouTube! И днес ще играем Minecraft! Да, Minecraft! И днес аз ще играя. Спомняте си предния епизод? Чакай. Спомняте си предния епизод? Какво стана тук? За съжаление. Винаги ще те помня. Винаги. Така, днес ще ходим на разходка. На разходка с лодка. Хората ми казаха как да направи лодка. Може би така беше. Чакайте, пръчка. Оп, извинете. И така. Една лопата и правим лодка. Че ми останаха 4. Хубаво. Ще се върна когато ще се върна когато стигна до нови село Пеша, да. Пеша. Само да си взема меч. И ще се върна като стигна до онова село. Хора, всъщност ще направим така. Като стане вечер, ще се върна и ще бием зомбита. Монстърите, като стане вечер. И хора, стана вечер. Кътнах малко. Нищо. Всяко добро си е за добро. Така, кътнах малко, хора. И, така. Сутринта ще ходим на разходка, да видим докъде стига тая вода. Скелет! Мръсен! Ела ми! Мага ти дайба! Скелет, махай се, мага ти дайба! Да? Да. Ой! И мисля, това да е всичко за този епизод. Да? Добре, изчакай. И мисля, това е да е. Съжалявам, че беше много кратък епизод, но просто нямам време. По-късно ще снимаме пак. И това беше всичко за този епизод. До следващия път. Ахой! До следващия път.